Здравейте, мили хора! Добре дошли сте и днес в нашето гнездо. Аз съм мама Врана и ви приветствам с добре дошли. Днес малко гласът ми е поспаднал, едно ми е частно, едно малко е леко главоболно, така, нали, може би при вас има нещо такова. Не знам дали от деня или от характера на четенето днес, който всъщност ще бъде малко по-неудобен. Така че стискаме зъби и се гмуркаме в така неудобната тема за вината. Знаете, че тук си говорим честно, така че няма как да разглеждаме вината само от едната страна. Ще разгледаме и от двете страни на едни отношения, които по някаква причина под нечия отговорност и с участието и на двама ви не са се получили. Темата днес: кой е виновен в тези отношения? Кой е виновен? Тук групите няма да има нужда от интуиции, от звънчета, от такива неща. Те са ясно регламентирани предварително. Група 1 са хората с отношения, които са имали фактическа връзка. Тоест били са заедно, имали са съответните преживявания, реални, истински, някакво свързване, някакъв брак, отношения, нещо, което го е имало доказано, съществуващо и експлоатирано в реалността, но по някаква причина вече не са заедно. Т.е. са се разделили. Във втора група каня онези от вас, които са били в или все още са в едни малко по-комплицирани отношения, един контакт, който така и не е могъл да добие своята реалност в някаква връзка. Тоест тук са хората, които да им се случи нещо с въпросния човек и нещата обаче така и не стигат до щастливата развръзка, до това да са заедно наистина. Тоест тук положението е сложно, ние имаме нещо, а нямаме нищо. Това са двете групи днес. Ако ви тегли към някои от тези две истории, заповядайте направо в избор 1, избор 2. Винаги може да погледнете и другия избор, защото съм на мнение, че ако нещо трябва да стигне до вас, то определено ще стигне. Което ми напомня, че имам едно домашно от миналия път, което непременно ще направя сега. Ще изтигля една песенна карта. Аз направо забравих. Ето ги тук, не съм ги изкарала дори. Това е карта за група 2 от миналото четене. Хората с огнената половинка, които направо ги забравих да им прочета, да им попея, нали, с тия карти от името на тяхната половинка. Ако искате, отидете да видите и този клип. Той е предишния, който качих. И в него имаме само послания от намисления човек. Абсолютно всички карти са с послания. На втора група пропуснах да изтегля песен, така че го правя сега, защото обещах, че ще попълня този пропуск. Напълно възможно е тази песен да отговаря и за настоящото четене, така че ако ви резонира, имате още едно потвърждение, че сте на правилното място. Много хубава песен. На Георги Христов сега разбрах. Мисля, че за първи път се пада тази песен, изобщо откакто съм създала тези карти.
Мисля, че до сега не се е появявала. Чета. Много дълго те търсих, много дълго мълчах, но в живота безличен твоя образ видях. На вратата почука, просто казах ти влез. Всичко давах за тебе, ти в живота ми взе. Сега разбрах, любовта е така жестока, след нея всичко е болка. Аз разбрах, сега разбрах. И спомен от страст, от безумните ни нощи ме прави ужасно самотен. Аз разбрах, сега разбрах. Чакам ви в вашата група. Група номер 1. Ето ни и нас с една история, която е имала начало за съжаление, за радост, за поука, за урок. Тази история обаче е в своя край в момента. Дали този край ще даде ново начало, дали ще бъде някакъв урок, обучение, нещо, което и двамата ще добиете като изводи и евентуално ще направите корекции. Какво се е объркало, за да се стигне до тук? Опс, объркал се е нещо. Лявата ръка не е говорила с дясната. Да, сега ще разберем какво се е случило, кой как вижда нещата. Ще разберем вашата, неговата гледна точка. За целта на първо място ще видим вашите индивидуалности. Ще се определим двамата партньори. Предварително съм изтеглила картите, защото да пестим време. Аз обичам повече да говоря, отколкото да меша карти. Естествено ще изтеглим карти на живо тук. Самата аз даже този път не съм поглеждала две карти, съм погледнала само. Така че и за мен ще бъде интересно. Индивидуалност 1, индивидуалност 2. Според това как се препознавате, изберете кой от двамата сте вие, защото нататък ще говорим от лицето на един или на другия партньор. Партньор номер 1. Ами тук е възможно да има хора от предишни четения, защото тази карта се е появявала и мисля, че преди две четения. Тук първият човек е човек, който използва своя потенциал и своята сила чрез сърцето си. Това да помага на хората, да бъде в тяхна услуга, да се грижи за тях. Това е много сърцат човек, който наистина, давайки по този начин, се чувства силен и се чувства способен, като помага на всички останали. Така процъфтява неговата същност и неговата душевност. Я да видим, ще влезе ли въобще тая карта тук. Видяхте ли вие сега? Тук не съм си... Ето, така ще стане. Това е партньор номер 1. Да видим с кого се е събрал и после се е разделил. Това е един човек, който не е достатъчно решителен. Който така доста се колебае между чисто прагматичните, земните въпроси и духовните. Той не може да направи избор между това дали да бъде материално така вързан, да се за отговорностите, които живота изисква от него, или да се остави наистина на интуицията и на това да действа според вътрешното си усещане, според душата си. Дали да следва пътя на душата си, или да се затвори напълно очите за нея и да си работи като един обикновен човек, несъзрял и не виждащ, че всъщност ние сме духовни същества в тяло. Той се чуди дали да слуша тялото или душата си. Това е такъв човек имаме тук. Нерешителен човек.
ако се препознахте тук, вие и вашия партньор, в тази схема, аз ще изтегля, между другото, и някакви инициали за човек номер 1. Ма хайде, и за двамата, всъщност. Може да си познаете тук. Така, това може да е В, може да е М. Може и двете. Ето, те се появиха. Имаме буквичка Г. Че, така ли ги сложа? Има двойно В или Б можем да възприемем. Буква С, буква Л, буква О. Тук може да има някой началник, защото ето тук имаме бос. Ама може и този началник да е бос, защото няма второто С. Г, Л. Вижте ги буквичките. Това са, може да са вашите инициали, може да са инициалите на вашата бивша половинка. Да видим сега. Първият въпрос, който ще се зададем, е кой как е подходил към тези отношения. Тук имам предварително изтеглени карти. Започваме с първият човек, който е така с тази сърдечна чакра, в която силата му е в сърцето и в помагането. Да видим той как е подходил към тези отношения. Така, ето това са предварително изтеглените карти за него. А да видим и другата страна сега, да я отворим картите на масата, да я поставим. Това е как другия човек е подходил. Ето ми решите в тези отношения. Как е подходил към тях. И сега, за да все пак да имаме някаква форма на очакване, ще изтеглим по още една от тези мандали. Как е подходил първият човек към тези отношения? Как е подходил вторият човек към тези отношения? Така. Това е в самото начало. Какво е? Кой как е действал? Как са тръгнали нещата? Как се очаквало да провървят? Първият човек, естествено, е подходил с грижа. Неговия начин на любов, на изразяване, неговия език на любовта е грижата. Подходил е с желанието да помогне на своя бъдещ партньор. И всъщност това е било водещото, като той е смятал, подходил е с много чувство. Познава в него даже своята сродна душа. Наистина е имало едно много силно емоционално влечение. Имало е чувства, любов, вяра, че тези отношения наистина ще подействат на този човек да се излекува от нещо, да се почувства обгрижен, да се почувства в безопасност и в комфорт. Дори този човек е смятал, че това е някаква интуитивна връзка, нещо, което е пуснато от висшите сили. Нещо с много духовен характер. Така е виждал е гледал на този човек, като нещо спуснато от висшите сили. На този човек супер много, значи постоянно пада тук, извинявайте, шумът точно. Подходил е много интуитивно към него. Може би заради това му е разбъркала и тази несигурност. Ще видим нататък какво се е случило. Но подходил е с лечебно желание, с това да му помогне, с това да му даде цялата си любов и съответно те заедно да стигнат до много, много далеч в тази връзка. Този човек обаче така на втори план е живеел с усещането, може би интуитивно е усещал, че
тук дали трябва да лекува този човек от негова загуба, от нещо, през което той е преминавал и заради това този човек е искал да му помогне, да му спести тревогите, да го научи, че това да се притеснява, да се тревожи, да се колебае, всъщност не влияе на крайния резултат. Това е единия вариант. Другия вариант, който ми се струва е, че въпреки този оптимизъм, първият партньор е живеел с някакво, защото той е интуитивен човек, е живеел с някакво усещане, че е възможно все пак да не успее с лечението на партньора си, че осъзнавал е, че не всичко зависи от него, че този човек трябва все пак да е готов да положи определени усилия, да има такова осъзнаване и в него на втори план може да е имало все пак някакво безпокойство, дали всъщност ще успее да изпълни така мисията си, защото той го виждал направо като мисия между две души, за да тази душа да спаси. Ето ви в Рима. Това е партньор номер 1. Партньор номер 2. Той много наистина така също е бил, как да кажа, много ентусиазиран. Определено така много се е впуснал в началото в тази връзка. Имал е включително и много сериозни намерения за нея. Да. Имал е сериозни намерения, които не се знае дали са били дори много реалистични. Толкова много така се прехласнал, че даже не се знае наистина дали е бил прекалено, как да кажа, очакванията му като че ли са били малко по-големи от това, което всъщност е можело да постигне. Защото според мен той е разчитал много на този човек да свърши работата. Смятал е, че наистина е виждал за себе си някаква справедливост за всичко, което е преживял, което е изпитал, което и най-накрая е искал той да се балансира. Той търси да се балансира този човек. За съжаление, според мен, той е очаквал именно този съюз да го балансира. А пък знаете, че това не може да стане точно така. И всъщност тук има една малко прехвърляне на отговорността. Защото всеки в крайна сметка трябва да участва в своето лечение. Да, именно ето той е виждал как ще се оправи, всичко ще му стане наред. Бил е супер благодарен, че е срещнал този човек. Видял е в него своя спасител, своята отговор на своите молби, нещото, което му трябва, за да се оправи всичко в него и в живота му. Виждал е самия той как ще се трансформира под влиянието на този човек. Много оптимистично всъщност е било всичко в началото. И наистина се е получила една връзка на духовно ниво определено и той е съзрял. Отворил се сърцето този човек. Но да видим какво се е случило. Какво се е случило? Добре, до тук уж всичко много наред, обаче все пак за да не сте заедно, значи нещо се е объркало. Втория въпрос, който ще разгледаме, е вече много сериозен. Ще видим много ясно точно отговора на този въпрос. Кой как вижда грешката на другия? Защото, да, тук определено, са се разменили някакви несъответствия. Да видим как партньор номер 1 вижда грешката на партньор номер 2. В какво според него е сгрешил партньор номер 2? В какво е сгрешил?
тук са даже 4 карти са излезли. Така. Тук ще наредим отговора на въпроса: каква грешка има партньор номер 1 според партньор номер 2? С какво той е сгрешил според партньор номер 2? Сега пак ще изтеглим и по една от тези, защото те са нашите основни водачи в днешното четене. С какво? Каква е? Много грешки. Каква е грешката на партньор номер 2 според партньор номер 1? И каква е грешката на партньор номер 1 според партньор номер 2? Това просто някакси само си ми дойде. Сега, първо. Така, може би според партньор номер 1 се е почувствал като че ли някак си подведен. Почувствал се той подведен, нали, от очакванията си. Всъщност той е смятал, че партньор номер 2 е стабилен, че той му дава наистина една много здрава оферта, че с него той по принцип, точно това виждам, той е смятал, че партньор номер 2 е стабилен, че е човек, когото ще може да отвори за светлината, че заедно ще бъдат наистина много щастливи. Партньор номер 2 му е дал тази индикация, че всъщност той може че е готов за промяна, че осъзнава своите така несъвършенства и че иска да се промени. Партньор номер 2 номер 1 му е повярвал. Повярвал е, че той самия иска да бъде измъкнат от блатото, в което се намира. Повярвал му е, че се е научил и от своите нещастия и че всъщност дава една силна гаранция, че нещата между тях ще се получат много щастливо. Само, че той е видял, че всъщност този човек е продължил със своето така малко черногледство, бих казала. Че той е продължил да създава да търси пречки, да създава някакви ситуации, в които повтаря едни и същи грешки. В смисъл грешки, т.е. не е полагал според мен достатъчно усилия в своето самолечение. И всъщност определено има трънчета така от негова страна, защото той постоянно е създавал предизвикателства в тази връзка, с която нали, нашия първи човек е трябвало постоянно да се справя. Постоянно той е трябвало да бъде стабилния, той, който ще поеме удара, той, който ще реагира правилно, той, който ще смекчи, нали, ситуацията. И всъщност в един момент този човек се е чувствал като някаква боксова круша, която постоянно трябва да поема ударите, нали, от работа, която не е негова. Нали, смисъл, тук има един урок, че всъщност този човек не отговаря напълно за състоянието на този. Тук въпросът е достатъчно ли съм ценен. Да, значи това го виждам и в двете страни. Значи този човек толкова пъти му се е налагало да бъде този приливник, нали? Т.е. този да си прилива, пък той да му поема
как да кажа, енергията, че в един момент той си казва, добре, той човек въобще оценява ли ме, оценява ли какво правя за него, изобщо вижда ли колко много се старая и колко много правя, докато той, нали, само излива и нищо. Той въобще цени ли ме и въобще осъзнава ли какво ми е на мен в тази ситуация, в която трябва постоянно една препълнена чаша да я изпивам сам. В същото време е видял как този човек продължава непрекъснато да се колебае, да изпада в състояния, нали, да бъде, как да кажа, постоянно да си задава, да иска от този човек доказателства колко е важен, колко е силен, колко е способен, колко може да се справи. Той постоянно иска от този човек да му налива в чашата. И да го прави, нали, да му дава самочувствие. Това всъщност е натежало според мен на партньор номер 1 и смятат, че това е всъщност грешката на партньор номер 2. Да видим другата страна на отношенията. Като в крайна сметка този човек, първия, се е почувствал доста самотен в тази битка. Така ми се струва. Но пак да продължим с партньор номер 2. Каква смята, че е грешката на партньор номер 1? Да, те горе-долу да ви кажа, всъщност той също е повярвал в партньор номер 1, виждал е неговия ентусиазъм, видял го е като човек, който знае как да му помогне, който всъщност разполага с неговото вълшебство, нали, което ще го изкара този човек от неговия колеблив менталитет и характер. Само, че някак си, тук ми се струва, че този човек още повече се е комплексирал в крайна сметка. Защото, виждайки това е много стабилна персона. Тук имаме кралица на пентаклите. Това е една майчински, супер стабилно настроена личност, която умее да създава комфорт, умее, нали, да прави най-доброто за партньора си, за света си, за себе си. Някак си при този човек наистина е дошла една несигурност, защото е видял намеренията на партньор номер 1. Видял е, че той иска семейство, иска стабилен човек до себе си, иска някой, на когото може да разчита. А пък тук не сме имали такъв човек. И съответно този човек се е почувствал притиснат от очакванията на партньора си. Той именно ето, значи бодлите, вижте как тук се кореспондират. Именно това, че този е толкова сигурен и в себе си като човек и в това, че иска стабилно партньорство, е карало този човек много да се комплексира. Това направо го е вкарвало в зъбните колела на една постоянна машина, нали, на стрес и на чувство за недостатъчност. Факта, че този човек, нали, каквото си намисли, такова го прави, много силно е въздействало върху самочувствието на този. И всъщност му е изяждало още повече неговата увереност. Ето този пентакъл, вижте го, той всъщност е действал, вместо да го накара да се чувства по-сигурен, всъщност то се е получавало обратното, той се чувства още по-несигурен в себе си.
Ето какви очаквания не съм способен да посрещна. Именно тук става въпрос за очакванията, които сте имали един към друг. Тоест, този човек се е притеснявал въобще дали ще може да отговори на желанията, на представите и на самочувствието и на характера на този човек. Защото той се чувства през цялото време супер нерешителен, супер колеблив. Изобщо не е чувствал в себе си увереност и в един момент, когато среща една заявка много силна, той още повече се разтреперва. Още повече се е тревожил дали въобще изобщо някога тези очаквания ще могат да бъдат, да получат своя отговор в него. Много, много така. За съжаление се усеща едно несъответствие много, много сериозно при вас. Сега, следващото, което ще направим, да видим каква е ябълката на раздора в една дума. Тоест, къде е най-големия проблем според първия човек и къде е най-големия проблем според втория човек. Вече не е един в друг, а в самата връзка. Според първия партньор, кое е най-големия проблем на тази връзка? Сега ще видим кой е най-големия проблем на тази връзка. Айде бе. Нека да видим още, защото нещо, да. Така, кой е най-големия проблем във връзката според втория човек? Защото на първия изтеглихме 3, на този да ми изтеглим. Кой е най-големия проблем? Така. Това не са много проблеми, ама по принцип, може би този човек в един момент се е осъзнал, че е идеализирал партньора си. Че твърде много е разчитал, че ще може да му помогне с едва ли не, т.е. с магическата пръчка, видяхме я преди малко. Той самия смята това, че е било глупост от негова страна да смята, че един вид с една прегръдка, образно казано, нали, метафорично казано, с това да просто да прегърнеш някой. Вие видяхте в първата карта, която излезе тук от четенето, този беше като в едно гнездо. Партньор номер 1 е смятал наистина, че може да помогне сам чрез себе си, сам е способен да направи тази магия, така че този човек да стане идеалният партньор за него, такъв какъвто го е виждал той. В крайна сметка обаче отчита това като глупост от своя страна, защото това не е възможно. Нали? Той по всяка вероятност вече осъзнава, че в тази работа трябва двама. Не може само единия да работи, а другия да седи и да чака, нали, прашеца магическия да пада отгоре му. Какъв е проблема според този? Може да имаме Скорпион тук. Всъщност така ще го разтълкувам. Така ми се струва, че този човек се е чувствал прекалено облъчен. Любов, Слънце, Скорпион. Тук имаме, знаете, трансформацията. Пак ви се срещат проблематиките, защото ето го, той също е разчитал, че с този слънчев, хубав, топъл, прекрасен човек, при него ще настъпи трансформация. Че той едва ли не е като едно цвете, като го огрее този човек и, разбирате ли, той ще стане от плевел, ще се превърне в някаква роза.
че бодлите му ще разцъфнат едва ли не, само че съответно той също е видял, че това нещо не става така. И следва едно грандиозно двойно разочарование и в двамата заради несрещнатите им горе-долу еднакви, но все пак и разминаващи се очаквания. Сега да видим какво би ви казал този човек в този момент. Все пак да му дадем думата малко. Може и да не си говорите на сегашния етап на вашите отношения, така че да чуем няколко реплики от негова страна. Какво би казал партньор номер... Не партньор номер 2, защото тук може да има и разминаване. Вашия човек, какво би ви казал в този момент? Ще изтегнем 3 карти. Какво би ви казал? Добре, не, 4 ще се... Няма нужда от толкова агресия. Така. Моля те, не си тръгвай. Не го признавам, но имам нужда от теб. Вината не е твоя. Зная, че не беше честно спрямо теб. Да ви кажа, аз нямам какво да ги превеждам тези послания. Просто те говорят много. Говорят все пак, че тук има някаква, според мен, форма на осъзнаване. Според мен, може би това е вашия партньор, защото някак си тези думи ми идват от този към този. Може и обратното да е. Тук вижте как съвпада. Вината не е твоя. В случая, нали, всеки трябва да си поеме отговорността. То сега вината, нали, е формата на отговорност всъщност. Сега да видим дали ще има някаква положителна развръзка. Нали, ако това за вас е положителна ситуация, може да пропуснете това разбъркване, но ако очаквате ситуацията все пак да има някакво друго развитие, да видим дали ще има такова, в какъв период. Всъщност скоро ще получи някаква развръзка по-различна, ако я търсите вие. Нали? Това е само в случай, че я търсите. Може би до към 5-6 седмици, тъй като е скоро, нали? Това не са месеци, по всяка вероятност са седмици. И всъщност на някой, може би от двама ви, ще му дойде конкретна идея как това несъответствие да се разреши, как да се намери средния път, как този човек да не бъде прекалено, как да кажа, настоятелен не, но по-скоро да даде шанс и на този човек да прояви някаква активност, нещо да му подскаже как да стане, нещо такова. А докато този тук има някакво осъзнаване, че не е бил много прав спрямо този, да има такива очаквания към него, така че може би ще ви събере някаква идея как да неутрализирате именно тези очаквания, които не са се сбъднали, да видите реалността такава каквато е и да намерите изход от ситуацията, който да е добър за двама ви. И това, което ще направя последно, е да поискаме някакъв съвет от вашите водачи, с който, нали, те да ви дадат някаква насока, може би някаква идея, тази, за която говорихме. Нека да видим какво ще ви кажат вашите водачи за тази ситуация, какво би било полезно за вас. Сега тук да ви кажа, тази карта означава, че вие сами трябва да намерите своята, даже и другата е същата. Тези черните карти в това тесте, тази колода са
за самостоятелно проникновение. Тоест на самите вас, така, аз ще ви оставя, даже ще ви я приближа, за да можете да я погледате. Това е посланието по принцип, да я погледате малко по-дълго време и тя сама ще ви подскаже съобщение за точно да ви преведе през тази ситуация. Може да се стопирате тук на това място видеото. Аз ще ви я снимам така по-наблизо, ще ви я покажа. Погледайте я колкото време е необходимо, защото тя ще ви даде някакъв отговор, някакъв път за разрешаване на ситуацията. И като че ли това беше от мен за тази наша среща. Нещата тук мисля, че биха могли да имат по-оптимистичен така един сценарий за напред. Наистина зависи всеки до каква степен се изморил, всеки до каква степен може да направи поредния компромис или един компромис. И всъщност въпрос на разговори, въпрос на разбиране, въпрос на наистина трезво оценяване на ролята на всеки един в тази връзка. Ако така го чувствате, ако смятате, че има смисъл, поговорете. Човека ви помоли да го потърсите ли беше нещо такова. Но тук, да, вижте какво ще ви каже този водач, който определено така има какво да разберете от него. И аз ще се моля за вас за най-доброто разрешение на тази ситуация. И ще ви чакам отново. Може да разкажете. Тук сме за всякакви съдействия и ние сме малко горе-долу тук и аз съм като вас. Ако мога да ви помогна, оставам тук. Аз съм мама Врана и дръжте сърцето си отворено. Това винаги е добре. До скоро! Група номер 2. Ето го и вашето сърце. Сърце, което се е разрошило преди да се подреди. Нещо тук, което точно да стане и се е разминало. На първо място ще разгледаме, аз предварително пак съм разцепила, избрала, нарочила, наредила, разпитала картите, за да не губим време за разцепване. Естествено ще има и такива, които ще изтеглим сега, но с идеята така да пестим време за приказки, да имаме повече, някой съм ги изтеглила предварително. На първо място ще видим двамата участници тук в тази ситуация. Тук не става дума за партньори, заради това ще ги наречем как ги наречем? Участник 1 и участник 2. Вижте в кой ще се разпознаете, дали ще се разпознаете, дали ще разпознаете вашия интерес и съответно си изберете кой е, защото след това започваме да ги разпитваме един по един на разпит. Така, участник 1 и участник 2. Тук имаме една връзка, която се случва на така високи духовни нива. Много лилав цвят виждам. Да видим кой е първия. Тук имаме човек изключително креативен. Човек с голямо въображение, човек, който от нищо може да направи нещо, човек, който даже може да си измисли любовна история. Извинявам се, че го казвам, но каквото ми идва на къл, това казвам. Тук наистина едно перпето мобиле, един вентилатор. Просто този човек мъкъла му не спира, въображението му е
наистина способно да материализира абсолютно всичко. Много надарен, много надарена личност имаме тук, с много интереси, може тук да има, между другото, и хора, занимаващи се с изкуство, но определено калинките много го кацат този човек, защото съзнанието му е наистина бездънно и доста способен. Било в ръцете, в ума, в идеите. Много креативна личност имаме тук. Така. Тук имам един човек, който интересна също личност, който доста така си вярва. Човек също с много подвижна мисъл, човек, който също не е лишен от въображение, който умее да вижда красивото в света, ако не го вижда, умее да го създава, да има доста така, не ме изненадва, че се е получило привличане между тия двамата, защото определено са си интересни, защото и този е с продуктивен ум, човек, който слуша вътрешния си глас, т.е. той е включително и духовно така озрял. Не е някакъв абсолютен лаик, нали? Умее той да разчита знаците и да се възползва от ситуациите. Но човек, който така с добро самочувствие, който си вярва, на когото му вярват също така. Изобщо, много сте интересни. Ако сте се разпознали, вече си вижте как ще се разпределите ролите, защото от тук нататък това е важно. Сега да видим и малко инициали, за да сте сигурни, че тук сте правилните хора. Хайде да ги видим. Р. Л. Л. Това може да е... Тия две си паднаха и на предната група. Все пак може да видите, може да има и нещо. За вас ти даже доста се паднаха на другата група. Ломан. Н. Т. В. Монт. Монт е някакви планини се изкачат тук. И числото 6, числото 9 може да има значение в тези отношения. Дали примерно месец септември може да има някаква връзка. Нещо да се е случило ключово, някой да се е родил. Нещо такова. Сега, първият въпрос, на който ще отговорим с картите е кой как е подходил към тези отношения, към този контакт, към този обмен. Кой с какви мисли, с какви очаквания, с какви чувства е подходил в тези... точно в този поток, как е влязал. Това е първият участник. Нали? Така се разбрахме. Това е втория участник. Така, вие се гледате за символи, нещо, което примерно можете да разпознаете, може да си намислите някой символ, който конкретен, ако го видите, това да бъде допълнително потвърждение за вас. Всичко, което ви направи впечатление като символ, означава, че тази история има какво да ви разкаже. Видим и по една такава карта.
Това са нашите водачи днес. В днешното четене мандалите ще бъдат нашите водачи. Много лилаво хора тук. Направо си е много осъзната духовна връзка имаме тук. В смисъл много духовни хора са. Сега дали са осъзнати за самата връзка, нали, ще видим тази работа. Така, първия участник. Много идеалистично. На смисъл, наистина, като едно прераждане е виждал, е подходил, като възможност да разцъфти, да даде, да се как да кажа, да вложи целия си потенциал в тази връзка. Той е смятал, че тук той е подходил с много голямо чувство. Нали? Наистина с как да кажа, с осъзната емоция. Така мога да го кажа. Като прероден. Той е виждал в тази връзка нещо, което ще бъде... Имаше го и в предишната група. Нещо като неговата справедливост за всичко, което е преживял, за всичко, през което е преминал, за всички трансформации, които е постигнал. Той е смятал, че най-накрая този самотен път, който е изминал към светлината, най-после от другата страна го чака някой и е припознал този някой в участник номер 2. Смятал е, че той е неговата сбъдната мечта, че едва ли не той си го е манифестирал, едва ли не той го е извикал при себе си. Той е виждал смисъла на всичко, което е преживял до сега, всички свои болки, трансформации, всичко, цялото пробуждане, което, защото това е много пробуден човек също, цялото пробуждане е виждал в тази среща. Че всъщност всичко, което е вървял до момента, го е водило към този човек. Много силни чувства, много дрими, такова мечтателна една представа и наистина с целия си потенциал е влязал този човек в тази връзка. С целия потенциал на мечтите си, той хич не е малък. Видяхме, че това е човек с много голямо въображение, така че той може да си намечтае много сериозни неща. И с целият този свой ресурс, нали, целите си способности, са дошли тук върху тази среща. Сега този човек вече как е влязал? Да. Този човек, между другото, той преди това е бил в някакви други отношения. Той общо взето се е впуснал тук като в черна дупка. Тоест влизам и оттам със сигурност ще излезе нещо. Аз нали, по принцип го виждам като човек, който е бил или е бил в други отношения в този момент, или е излизал от тях. Той е напускал нещо, с нещо се е избогувал в този момент, в който е влизал във вашата връзка и влязал също с такива сериозни намерения. Смятал е обаче нещата да се случват много бавно, много не чак с такъв ентусиазъм и с такава бърза енергия. Той е бил с как да кажа, осъзнавал е, виждал е, че тук се случва нещо. Дори може да се каже, че този човек много е вярвал в тези отношения. Той може би е получил някакъв знак, някакви знаци. Аз казах, че този човек получава някакви знаци. Той е получил знак, че това ще му се случи.
По принцип, по-скоро обаче той сякаш повече във френд зоната, понеже определено нещо му е страдало сърцето в скоро време или пък е бил разочарован от нещо. Може и да не, може той да е инициирал някаква раздяла с някого, но определено той си е тръгвал от нещо. Той още не е бил готов до такава степен да е отворен емоционално тук. Той по-скоро искал първо да опознае какво се случва, как да са нещата. Действително го виждам не толкова с точно любовен интерес, колкото с интерес, определено към този човек има интерес, има някакви емоции, има нещо, което го интригува, нещо, което го привлича, но не е бил толкова смело мечтаеща, колкото този. По-скоро наистина знае, че тази среща е емблематична. Той е получил знак от някъде. Или по някакви негови си пътища, или осъзнавания. Той чувства, че тук има нещо. Но определено, преди да го направи стабилно като оферта, преди да е сигурен, преди да получи тази убеденост, че това е неговият бъдещ партньор, той иска да подходи по-бавно и иска да си получи с неговата сигурност. Има нещо, което го държи в тази зона на по-бавната стъпка, на по-премерените действия, на как да кажа, по-плахо, не толкова отдадено, колкото е този човек. Следващото, което ще направим е въпросът, на който ще отговорим. Защото тук определено нещо не се случва. Чия е вината? Вината, нали? Тук казваме в големи кавички вината, защото в всички случаи, когато става въпрос за отношения, няма вина, има по-скоро отговорност, постъпки, последствия, така. Ще видим как участник 1 си представя вината на участник 2. С какво е сгрешил той, според него? Какво не е направил? Какво е направил? И съответно как участник 2 вижда вината, нали, на участник 1, с какво той, нали, така пречи в тези отношения. Не, образно казвам сега пречи. Но спъва. Защо не се развиват тези отношения? Нали, според двамата. Тигнем си пак. Тези карти всъщност си ги показвам, пък ще си стигнем по една мандала. Две излязах тук. Тъй. Да ги разгледаме сега малко. Така, участник 1 определено чувства, че участник 2 е затворен. Това, колкото и да му се иска, той все пак по някакъв начин го усеща. Обвинението, така да се каже, към участник 2 е, че той прекалено дълго или прекалено много е фокусиран върху предишната си история, върху това, което изоставя, върху това, което
Явно, че не може да се откъсне от него. На участник едно не му харесва. Има тук намесено и семейство, между другото. Сега, дали е семейство от романтичен тип, нали, т.е. негово партньорско семейство или семейство рода, така да ги кажем, тук има нещо, което се явява като отрицателно. Т.е. нали, има някаква завръзка тук, което държи този човек наистина в някакво невидение. Това не му харесва. Това смята, че не е прав участник 2. Нали. Участник 1 смята, че участник номер 2 го държи в невидение, държи го в едно такова състояние да не знае той какво се случва. А пък намеренията тук са големи. Намеренията наистина не са несериозни. И всъщност тази неизвестност, това днеска така, утре по друг начин, му създава много сериозно вътрешно напрежение на този човек. Той започва, знаете, с това въображение си създава какви ли не сценарии в главата, какви ли не въпроси и отговори на всичкото отгоре сам си дава, и въобще липсата на яснота тук е много сериозна. Тук той според мен също го съди по някакъв начин, защото едва ли не смята, че този човек вижда щастието си само за момента, ако е сам. Едва ли не, че ако той отново се обвърже или се обвърже, едва ли не неговата свобода ще се ограничи, а пък той много явно се държи на нея. И всъщност смята, че едва ли не щастието е да си напълно свободен, а пък влизайки в отношения, той ще загуби тази лекота, в която, нали, сега е избрал да живее, защото определено той е напуснал или напуска някакви отношения, и като че на него му се иска все още да се вкуси от тази свобода, преди да се впусне в нещо ново. Тук да се извиняваш за своята истина, да, това е истината всъщност, че на този човек, нали, няма кой за нищо да се извинява, защото просто това, че истините за момента не могат да се съчетаят, не означава, че някой е грешна. Нали, този човек иска да се впусне, иска да влезе в неговия роман, да сбъдне тази история, да я направи едно хубаво дърво цъфтящо, и той няма защо да се чувства виновен за този свой порив. Просто той така ги вижда нещата, само че този човек също, нали, на него пък истината му е друга. Той преживява нещо друго. И съответно никой не е длъжен да се извинява на никого. Няма какво този човек да се извинява на този също. Нито пък обратно. Сега тук проблема от гледна точка на този човек. Проблема според мен, според това, което виждам, според мен, е, че всъщност той вижда в този човек малко повече его. Едва ли не той ме е набелязал и сега смята, че може да ме манифестира. Нали? Тук има едно такова усещане, че да, вижда се, чувства се леко, как да кажа, притиснат с тази оферта, която му дава този човек. Тази оферта е много хубава, нали? Той вижда, че тя е солидна. Нали? В крайна сметка той получава и сигнали,
но според него смята, че този човек прекалено много се доверява на себе си като способност да го привлече. Прекалено много залага в случая, защото тук нещата въобще не са сигурни. И може би не му харесва това, че този твърде сигурен, че ще го получи. Едва ли не, че той му е даден от Господ и няма как да не си го получи. Това не му харесва на него. Защото той вярва в наистина и той вярва в тези сили, но смята, че всъщност, че този не уважава по някакъв начин неговото желание да е сам в момента. Че всъщност той не е сам, той не се чувства сам, той се чувства в процес на колелото на съдбата. При него да, може колелото да го заведе, вижте как се приличат символите, може да го заведе към този. Но всъщност той в момента минава през този процес. И дори за момента, нали, той няма нужда от помощ, да ви кажа. Той това нещо ще си го премине сам. Той определено, най-грубо казвам, няма нужда от помощта на този, за да му, нали, да мине през това. Той има нужда от време, той има нужда от неговите си преживявания, от това да смели това, което му се случва, от това да си направи неговото проучване, неговото усещане. Той има нужда от контакта си със себе си и тогава вече би могъл да не желая да му се помага. Това го дразни. Да, тук има един блъсък на едни рубца такива. Да видим в една дума каква е ябълката на раздора според участник 1. Какъв е ключа, дето не може да влезе в ключалката? Защо не се получава ябълката на раздора? Още едно. Какъв е... Каква е ябълката на раздора тук? И каква е ябълката на раздора според участник 2? Кой е най-големия проблем тук? Ента с Брадова искаше да излезе и това си бе, излезе си. Тук си казах повечко. Сега. Според този първия, тук ябълката на раздора е, че вместо да си вземат този плод на греха, нали, да си го изядат, да си го разделят, да си го поделят, да си понесат греха, нали, заедно, този човек е орех, той е прекалено затворен, той е много... той е вкоренен като дете. И над като дете, което е така тропа и според този, нали, той си мисли, че всъщност този очи си над, нали, не се дава. И всъщност проблема според него е, че този е много твърдоглав. И че, примерно, ако има пък и намесени деца, че едва ли не, заради това, че този човек трябва да бъде все пак закрила и на децата си, там има нещо костеливо, нещо, което ако има деца, ако няма деца, той се проявява като дете според този. Но ако има и деца, нали, този всъщност осъзнава, че тук на този човек все пак това го вкоренява малко или много и го прави още по-затворен. Какъв е проблема според този?
Ами всъщност, да, според този човек определено той си живее с някакви призраци, с нещо, с което се бори. Той си знае, че в него има причина и това са му нещата, с които още не им е отсякал нали, корените още. Това нещо още го мъчи. И всъщност той определено иска да е сам. Ето, той иска да си сам, да си отиде на брега, да си помисли, да си направи една ретроспекция, да си поживее малко, нали, сам в неговото ежедневие, да срещне себе си и чак тогава, нали, ще може да отсече тези призраци. Не знам кой е, обаче тук няма толкова... Разбирам защо се случва тази ситуация. Но наистина всеки си е прав в нея. И този човек е прав, и този човек е прав. Нали? Всеки обаче е воден от различни мотиви. И те няма как да се срещнат при условие, че мотивите им са различни. Нали? Тук трябва да има много търпение от страна на този. Защото този може да направо да се бие към шика. Хубавото в случая е, че той определено осъзнава че тази връзка има някакъв мотив от друга реалност, така да го кажем. Нека да чуем какво би ви казал вашия човек, за когото мислите в този момент. Ето тази карта ще я изкарам. Така, 4 карти. Какво би ви казал в този момент вашия човек? Тук излизаме от индивидуалностите, защото аз не знам кой от двамата сте. Затова ви казвам какво би ви казал вашия човек в този момент. Не го чуем. Така. Усещам липсата ти в живота ми. Искаме си да говорихме повече. Никой не знае как се чувствам реално. За първ път се чувствам така. Да, значи, какво да ви превеждам? Тук, ако вие сте прекратили комуникация, му липсвате на този човек. Той вижда във вас. Определено не е сляп. Той е видял нещо във вас. Харесал го е. Просто му се иска да го наистина да го... Аз реших, че това сте вие, моля ви се. Така или иначе, която от двете страни да е, на вашия човек му се иска да обясни хубаво какво се случва. Иска му се да има чуваемост. Не просто да говорите, а да го чуете. Защото той се чувства за пръв път по този начин и дори искам да ви кажа, че той самия не може да се ориентира как се чувства. Какво точно трябва да направи, кога точно трябва да действа, как точно да загърби едната ситуация, другата ситуация, как да я менажира. Той е много объркан в себе си в този момент и затова в крайна сметка не се получават нещата, защото има едно нетърпение срещу едно търпение. И всъщност тези двете трябва да си, как да кажа, да си срещнат темпото. Тук има едно разминаване на темпове. Мога така да го обобщя сега. Ако вие искате тази ситуация да се развие, да видим тя дали ще получи такова едно щастливо и благоприятно за вас развитие. Така, да, скоро ще получи, като скоро до 3-4 седмици, примерно го казваме, но би могло да и месеци, не знаем. Тук виждам така все пак едно уравновесяване, което е необходимо в единия. И всъщност благодарение на любов някой ще осъзнае все пак
Или някой ще повярва все пак, някой ще добие тази любов, която му се е изчерпала, или пък другия, или пък някой ще разбере, че любовта не е да насилваш, тя е да изчакаш понякога. Но определено тук данните са за това, че нещата ще се променят към по-добро, дай Боже. И да видим сега какво ще ви кажат вашите водачи, духовните водачи, какво ще ви подпомогне в тези отношения. Какво ще ви подпомогне в тези отношения. Послание от вашите водачи. На какво трябва да обърнете внимание. Значи, ето ги, днес определено са и в двете групи са решили водачите да се водите по собствената си интуиция. Имат ви доверие в вашата интуиция и всъщност ето тези черни карти се паднаха две черни други и на предишната група. Очевидно имате силите и интуицията да се справите, да разчетете посланието. Тук имаме съобщение за свобода. Както искате го разберете. Аз ще направя тук един скриншот на тази карта, защото тук посланието е да я погледнете и да видите какво ви казва на самите вас. Погледайте колкото време трябва, сложете си на пауза видеото, дайте си възможност, между другото 11 е числото тук 3,8, така че тук има нещо спуснато наистина в тази връзка. Вижте какво съобщение за свобода. То самото съобщение ми се струва, че доста, само по себе си като заглавие е доста многозначително, но все пак ще ви направя скриншот, за да можете да си го гледате и да получите сами това послание. Това бяха посланията от Мама Врана за днес за вас. Независимо кой участник от двамата сте, много ми бяхте интересни, много ми се иска някой ден да се запозная с вас. Даже аз себе си бих се отнесла към тази група, честно казано, към този участник, защото при мен е точно такава една, като един вентилатор сами и на мене мислите. Така че се радвам някога, ако това сте вие, да се запознаем. Пишете ми в коментари всъщност дали сте този или този от втора група. И ви пожелавам наистина любов, защото любовта, тя не приема всичко, но пък умее да го разрешава. Изхождайки от любовта, ние сме способни на чудеса. С това римувано така мото се разделям с вас за днес. Аз съм Мама Врана и ви очаквам следващия път.